Да, ма ги подкипят. Здравейте хора, аз съм Dito Games BG. Днеска ще играем с Емката, Семката и Йонката, деца мисли за професионалист и чака майнака. Дете е бот. Ай ще направя сървъра, пък ви влизайте. Ай ги оръжията, бе. Много скъпи, бе. Не пак ще дай, бе. А то ти... Аз ще го направя. Ара, може ли? Това е. Казва, маги под тетрадката. Просто пак. Не съм го направил, ще го кръстя мангали. Добре, бе, зубак ли баш? На английски ли? Не, на цигански. Чакайте половин. Аре, после ще си отваряш, бе. За още. Бах ти свинчето си. Сега къде? Аз не го направил, чакам Емо. Аре, айде да почнем да цикаме. Ще продаваме само за да. Къде бе? Аре, да цикаме. Да видим къде ще. 5 секунди. Ай, отвори още една кутия там и давай да цикаме. Тук какво напиша? Робот. Напиши мангали и чакай. Долу. Горе! Ма ти го написал долу. Ами, защото аз критвам, пък ти чой. Коня, коня, дето. Даде ли ти го? Идва тук, ако си от другия отбор. Ти била. Айде, давай. Критвам. Чакай. Той има снайпер дуел. Ай, играем пак тим. Аз седим на... Аз и Емо ще сме, ти си Йоан. Стига бе! Нали ти си хакер без ти, бе, брат? Бе, хакери! Да, че, оня при стената кърти всичките. На дъдъс ще играем. Yes. Я вкарай! Вкарай ти вече. Изчакай, бе. Как се пише? Чекни join. Как се пише? Мангали. То си написал Йонка, той е написал Манно. Ти къв си, бе? То с лесна. Аз виждам терорист. На мен ми излезе. Дедъс. На 2 по 2 ще играем само ярд. Ато и ярда. Сега на мен Ема ми излезе. защо? Какво е? Той. Не ми дава да дойда в твой отбор. Ама изчакай той, кои те трябва да влезат. Добре, ай влез към другия, пък Ито ще влез към мене. Какво са с Йоан, човек? Не, ти влез към Емо, аз съм с Йоан. Добре. Ти вече била. Какво написа? Мангал. И. Ти човек, да видиш какво ми казва. Аре, влизай ти, бе. Да може да почнем. 3 минути не може да влизат тия. Мангали. Йонка с И. Той написал пак мангали. Не бе, Йонка. Отдолу какво? Отдолу какво да пиша? Нищо, join. Научи се да четеш. То с какво написа? Йонка, дай, ти си свят. Да отклониш. Някой още влезе. Полицай ли съм? Ичо влези. Да. Ито дай полицай. Дамата. Научи бъга в таблета, Йонка. Влезе. Пиша, цъкна Л и то му излиза. И то ми изписа манга. Ари, бе. Йонката влиза. Селект. Yes, саре, чу ще ги къртим. Аз като съм буцен хакер. Няма как не терористи. Айде, почваме. Чай си избира уепън. Тук що нямам, бе? Снайпер и пистус. Аре, разпални. Аз имам майти, бе. Емо, ти си някакъв цар, човек. Що си, бе? Бака го изконтрих. Емо, що си пищовчи? Горкото пидирахче. Оле, то ти като с CS 1.6, бе. Ами не, брат, на CS 3000. Ще едно. Ой, че го разбрах къде. Ами той да знам дали ще е мое. Емо, идвам да ти помогна. Оле, идвам. Ето Йонката, бе. Йонката, да, видно. Те преубих, бе. Да.
Тоска дичака ли човек? Йонка къде си е? Ама защо не мога да се сменя оръжието? Тот нямаш, Дени си ги купнал. На като убият. Ичо ма уби. I am Нямаш. hacker. Майко, че се пуснах двойка. Ичо малко си добър, нали? Ио, е тапана! Спалнава под него е. Тото и кът на CSGO. Виж другото, виж как е мапа. Както е живо, че е живо. Да. Лепна. Никой не изключи там. Йоан. Нищо, аз ще играя сам срещу вас. И ти ли имаш кон, бе? Не, аз съм с лица. Ами видях, ми се... Вече това видя Дина. Много си гаден, Йоане! Ето как ми мама снимаме. Гледай как ми гледам аз по Чакай, таблета. чакай. Чакай, ако ме видиш, не дам аз сега. Чакай, искам само да проверя. И ти ме не гледа. Стриптиз. Чакай. О, Значи аз знам къде сте. за мен е той Йоан да играе. Чакай, ти ли си, бе? Опа! Ай, ти за... Да има знае къде съм. Аз ще ме изнасилят. Ей! Езе! О, аз го убих то. Аз сега че съм го убил. Е, патяката маска, диазе. Ой, Ти. отегна. Такова. Аз до вечера, като влеза вкъщи, ще правя сам. Спалнама за тебе. Аз още там, където умрях, спалнама. Без завоз. За мен аз съм сам. Да, без завоз. Не се джой имам. Я влез към тях да ми е по-интересно. Да. Ай, ба! О, как го и чакали му. О, тя ти сбърка. Добре, влез кай мене, ай. И чакай, къде си, бе? Някъде. Да, ето. Я направя малко да снайпи. Къде са някакви записки? То със снайпера ми гадно, човек, не мога. Той че обратно дойде и в моята база и стои ми лапа пишката. Видях ме. Дядя Йонка, дядя! Видях. С една ритъвка такова. Абе, латинато, бе, латинато. И латинато, Как бе. падна? Някой вари, падна. Някой, Аз го убихме. както си вари, изведнъж прос. Абе, някой да... Някой вари, много се убил. Ще... Дишата се муси. То за мен е 18. Някой да дойде, някой да отиде на ато, е. Е там, дето и бомбата се залага. Ако си играл едно чест. Чест едно 6 си играл. Ще съм играла, но не съм да видим. На ато е там, дето възпалва, бе. Къде си, е? Спадам, чуйте на снайпер! Какъв хет, човек. Ето имаш играта и тук да се купува. То пак няма, ма. Ако не го намеря, То си стружи краката, човек. ако не го намеря, ще скъпа. Долу и внимай с снайпера. И, видяма. Не, ба, ти не се виждаш. Да не съм ти Йоан, Дали ще ги не можах да го убия. Обаче как го има какъв хет му надъни. Вика, някой гледаме с прицела. Аз вече съм с пушка. Иду на водичка. Да водите. Абе. Дяхне. Той че уби тебе. Баш чу.
мамито му. Аз мислех, че... Аз съм спрях в стената и там и можа мръдна никъде. Лека. Аз не съм. Едно казвам. Имам най-малко. Ще бъде някъде много. И едно Я дай едно зарядно, бе, хубаво. О, какъв е спищака, чек! Аз смятай, че е тук на яд деца уния стълбичките, а пак се издадоха. Ма голяма да му ще го изкъртя и с... Вичо само се продава до един стълби с два патрона в хита. Какво ще идеш да обичаш? Чоу! Емо, къде си, бе? Емо, де се криш, бе? О! Емо, ти ще идеш? Не. Говориш с мен. Не кажа. 8 пъти ходи до ти на стъпи. Къде си, бе? Не знам. Вие знаете ли ма къде съм? Аз знам. Ти играеш ли, бе? А то аз съм сам. Той е като лепна. Баба, не оцени. Сменям оръжието аз. Вичо, прави хвъри след те, как някой изрут. Я дай едно хубаво зарядно, бе. Нямам хубаво. Те има само гадни. Аз ще набичу. Съсичаш ми да се И пак. пица пакет. Абе, ви долу ли чакалите, бе? Аз няма да дойда. Ай, я излезте навън. Я сега подайте навън, бе. Тут пък подцепи, бе. Елате навън, бе. Бат, Йонка, нямаш ли едно хубаво? Имаш ли едно? Върнете към моята база, бе, ай. Йонка, имаш ли едно зарядно? Горе, го горе. О, Йонка, дай едно зарядно! Дабъл Дай кил. едно зарядно, Йонка, моля. Дабъл кил. Дабъл кил. Дай едно хубаво зарядно. Хубаво е. За ти ме те се Мамо! Мен ма спълна отгоре, аз видях на Ичо екрана, че си долу. Как е това? Няма бити! 30, аз съм с 30 кила, между другото. Водя, бе. Аз смятам тук приключа този епизод, човек, защото много дълъг стана, между другото. Бай, бай. Да, още по-дълго. Имаш ли? 30 минути. Дай, Чай, че нещо бъгна, е.